Здравейте! Казвам се Сурпик Нишанян и съм артистичен директор и собственик на фризьорски салон Сузи от град Пловдив. Реших да се включа в Vela Color Expert предизвикателството, защото това ме кара да се чувствам жива. Към мечтите си трябва да приложите дисциплина, но по-важното е последователност, защото без отдаденост никога няма да започнеш, но без постоянство никога няма да завършиш. Партньорството ми с Orbico България и марката Vela Professionals ми дават сигурност и развитие в бизнеса, вдъхновение и иновации. Моите очаквания след завършването на курса са високи като стандартите на марката. Очаквам след завършване на курса да продължа с пълна пара, с вдъхновения и готова да подновя начина си на работа по Vela стандарти. Включи се и ти на най-престижното обучение на Vela.